Здравейте, отдавна съм правил клипче, но ето сега правя едно и днес ще говорим за една тема, която между другото може би трябваше да спомена още преди известно време. Става въпрос при избора на това каква камера да си купиме и какви са двете основни разлики между професионални и полупрофесионални камери. Значи мога да кажа радостна новина за мен, че аз се здобих с нова камера и в момента снимам с нея, а това е моята стара камера, която и друг път сте виждали. Аз съм доста привързан към нея, истината е, че не ми се искаше много да я давам и така нататък. Съжаление, ще трябва да я продам, за да мога да си купа нови допълнения за новата ми камера, която по стечение на обстоятелствата също е Sony Alpha 58. И това е една системна камера, именно и темата, за която ще говорим днес. Разликата между системна и огледално-рефлектна камера, каквато беше моята стара камера. Разликата между системна и огледално-рефлектна камера ще видите на графиката, която ще покажа на моя компютър и ще направя обяснението там съответно. И така. Надявам се да разберете нещо и да научите нещо и тогава да направите вашия избор между това каква камера да си закупите. Благодаря и до след малко на компютъра. Така, ето ни отново на компютъра и това, което виждаме в момента е основата на един дигитален фотоапарат, който най-често се използва полупрофесионален или професионален. Искам да спомена, че основно когато говорим за дигитална фотография, ние говорим за общо взето три вида камери. Едната е Point and Shoot камера, която е съвсем обикновената камера, която може да намерим за около 200 от 200-500 лева или както и да е. Разликата между тях е, че по принцип те не са с сменяеми лещи, настройките са по-лесни, също вибрираме режимите, ръчен режим и така нататък. Просто те са по-опростени и биват предимно използвани за малкия си размер и за това, че са удобни. Това, което виждаме тук е една огледално-рефлексна камера. Общо взето и на следващата снимка ще направим сравнение между трите типа най-известни професионални и полупрофесионални фотоапарати, като за пример съм взел Sony, защото тази илюстрация намерих, която е по-подходяща. Нека малко да увелича. Качеството на снимката е много добро, но се разбира. Ще започнем първо с огледално-рефлексната камера. Това, което се случва, може би ще трябва да върнем на първата снимка. Това, което се случва е, както знаем, обекти, които заснемаме, може да ги снимем за това, че светлината се отразява в тях, отразена светлина влизат през системата от лещи, които имаме без значение дали имаме един фотоапарат, който е огледално-рефлексен, системен фотоапарат или тези въпросните point and shoot камери са по принцип на същия принцип, всички работят горе-долу еднакво. Минава светлината през въпросните лещи и това, което се случва в огледално-рефлексната камера е удря съответно огледалото, което е и в случая на огледално-рефлексните камери важното е позицията на центъра на сензора, иска да кажа позицията на сензора, който и във всички случаи се намира на дъното на камерата или точно пред нашия дисплей. Това, което се случва обаче в огледално-рефлексната камера е, че има едно плътно огледало, което не е прозрачно. То приема нашето изображение, като го изпраща директно на Viewfinder. Когато натиснем бутона за заснемане, за секунда огледалото се вдига нагоре, светлината удря нашия сензор и така виждам и така записва изображението, което искаме да запишем. В другия случай с системните камери с прозрачно огледало. Това, което се случва е, че тук вече призмата, която имаме, вече отсъства. И по принцип тези камера, обекта, който се снеме, удря полупрозрачното огледало, което и са част от него попада на нашия сензор, част от него попада на друг сензор, който евентуално е свързан с нашия viewfinder или с дисплея на фотоапарата. Така може да видим какво да снемем. Докато на огледално-рефлексната камера, това, което основната разлика между двата модела всъщност
е, че на огледално-рефлексната камера това, което искаме да снемем, го виждаме директно през нашия viewfinder, през малко прозорче на фотоапарата, го виждаме директно като отражение, което не е случая на полупрозрачното огледало или на системните камери, каквато е и тази тук в случая. Тук изображението, което виждаме в нашия viewfinder или на дисплея, бива взето от нашия сензор и предадено по електронен път. Всъщност не е отражение огледално и пречупено през призма, а си е директно като видеовръзка предадено на нашия дисплей или viewfinder, които всъщност са едни дисплеи, които показват какво е взел нашия сензор. Положителните страни естествено и отрицателни страни. Нека погледнем също и тези, които са без прозрачно огледало, или Nex камерите, които директно от оптиката или от обектива се отразява на сензора. Те също имат техните предимства. Ще започнем първо от тях, като по-редко срещани. Предимствата, които имат, е, че те имат един доста голям сензор на размер, което е хубаво и положително за тези, които искат с камерата да правят видеота. Също е хубаво за движещи се обекти, които се движат прекалено бързо. Големия сензор ни позволява да поемем повече светлина и за по-кратко време да прехванем повече светлина, което значи снимките няма да са размазани и ще са по-остри. Когато дойдем на полупрозрачното огледало, предимството, което за мен е най-голямо, е, че когато правим в ръчен режим, когато правим нашите настройки в ръчен режим, в момента, в който настроим фотоапарата, на дисплея или на viewfinder се вижда какви са промените или точно как ще изглежда нашата снимка, което не е ситуацията при огледално-рефлексните камери, поради простата причина, че образ, който искаме да заснем, бива отразен и по никакъв начин електронно непреработен. Тоест промените, които правим в температурата на снимката, в истина на снимката, те просто няма да бъдат показани на дисплея и няма да бъдат показани промените. Естествено, има и лоши страни по прозрачното огледало на системните камери. Именно това, че това, което ние виждаме на дисплея, не винаги отразява реалността, което е някои дисплеи са от качеството на самия дисплей, са малко по-тъмни или малко по-светли или с повече пиксели, с по-малко пиксели, иска да кажа, по-малко пиксели, качеството на снимката не е толкова добре. Първо снимката може да се види как изглежда след като е направена, т.е. това превю, което имаме този момент, в който може да видим на снимката, преди да я заснемем с настройка как ще изглежда, е горе-долу, може да се каже, ориентиращо. Т.е. самата камера ни ориентира горе-долу за светлината и така нататък. Когато отидете в магазина и искате да разберете, без много да питате коя камера е системна и коя е огледално рефлексна, аз от моята практика съм забелязал, че единственото, което трябва да направя, е да включа камерата, да погледна дисплея и да си сложа ръката точно пред обектива, за да стане тъмно. За да се вижда само тъмнотата, черното, което създава ръката ми пред обектива. И когато има малки снежинки, червени малки снежинки или мърдещи си пиксели на дисплея, това значи, че това е една с полупрозрачно огледало или изобщо без огледало, какъвто е случая тук. Това са смущения, които получава нашия сензор, който предава съответно към дисплея. Което не е в случая на огледално-рефлексните камери, защото когато сме в една тъмна обстановка или когато сложим ръката пред обектива, това, което се вижда, е тъмнотата. Там няма никаква дигитална обработка и положителна страна на огледално-рефлексните камери е също така, че това, което се вижда пред обектива, като се вижда абсолютно също просто едно отражение през viewfinder. Другото, което е много добро предимство на камерите, които са с полупрозрачно огледало или без огледало, е това, че те, поради това, че не се налага с такава скорост цялото огледало, както в случая да се отмества нагоре, за да може сензора да поеме изображението, правят много повече снимки за секунда. Ако погледнем, ако вземем двете характеристики на две камери, едната, която е огледална рефлексна, другата, която е системна или Nex, както се наричат на моделите на Sony, ще забележиме общо взето, че поне с около 40% се увеличава скоростта на правене на снимки. Както казах вече, това е хубаво за бързо движещи се обекти и така нататък. Надявам се, че видеото е било полезно и сте разбрали какво имам на предвид. Ако имате въпроси,
Пишете коментари и естествено ще се опитам да отговоря на всички. И така, благодаря, че обърнахте внимание.